На 30 май Православната църква почита паметта на света Емилия. Тя е майка на свети Василий Велики. Емилия е наследница на богат благороднически род. Тя има пет дъщери и пет има синове. Двама от братята на Василий, епископите Григорий Нисийски и Петър Севастийски, били причислени към православните светци. Най-голямо влияние върху децата в семейството оказвала тяхната баба, света Макрина. След като децата и напуснали дома, света Емилия и света Макрина Старша основали женски манастир. Емилия разделила семейното имущество между децата си и освободила робите. Много освободени рубини се присъединили към тях и така се образувал женски манастир, където всички живеели под един покрив и всичко правили заедно. По този начин Емилия доживяла дълбока старост. На днешния ден празнуват всички и с имена Емил и Емилия